Едно в 3 рунда по 3 минути. Категория до 75 кг. Да посреща в синия гол Марко Герме. Константин Стойков. Представям ви най-напред боеца от Сърбия, вице-шампион на своята страна, с 2 победи на професионалния ринг, висок 187 см, лично тегло от 75 кг. Аплодисменти за Марко Герме. В червения гол срещу него 11-кратният шампион на България с 7 победи на професионалния ринг, висок 189 см, с лично тегло от 75 кг. Моля, аплодирайте Константин Стойков! След лекарска забрана, среща номер 6 завършва с победа на червения гол